Здравей, Еленке! Здрасти! Не сме се виждали от две години. Хайде да ни разкажеш малко какво стана през тези две години. Какво стана? Отивам в България, пак се връщам. Печеля малко пари, арчим ги с внуките, пак се връщам. До сега дядо Велико къде е? Дядо Велико отиде в България, разболя съм. Разболя се? Разболя, истина. Ама тук е истина? Тук е истина. То с Франция. С дядо Велико си бяхте направили една полива, както ти я нареч. Още ли там живееш или някъде друга? А, сега на квартира живееш. Квартира си взе? Квартира. Ама припознати или? Познат. Познат човек. Българин? Българин. Той е Сърбия. Сърбия. Квартира по-хубаво ли или? По-хубаво квартира. Ток има, вода има, баня има. По-хубаво квартира. А ти плащаш? Плащам 150, 300 лева, 300 лева. Лева или евро? Йо. А ти ми разказа, че тук ти бяха и внуците, нали? Имаше и момиче, внуци, и момче. Внуци има, момче има, момичето сега вчера замина за България. А момчето какво работи? Той е майстор. Той е майстор, ама и свиреше по едно време? Свири с акордеона. С акордеон. Мажи, чисти, тук, какво да прави? А по едно време ти ми беше разказвал, ама миналата година беше зимата, печеше агнета. Печеше агнета на един челяк. А момичето? Момичето и тя чисти, прави масажи на хората. На масажи прави на хората? На хората. Пари да изкарват. А те ли изкарват повече или ти изкарваш повече? Аз изкарам повече, ама давам на тя. Беше купила май кола. Купила с мотровоз, кола. Как? Какво купи? Мотробус купи. Голям. Ама за тебе или за внук? За внуката. За Костадинчо. За Костадин. Кара ли го той или? Кара го. Книжка изкара ли? Изкара. Къде? В България? В България. А тук го беше фанала... Фанала го милицията, кара го в затвора и седя два дена в затвора и излезе. А да не беше пил като беше карал или? И сигурно е пил. Мъж да им пие, видя ли? Французите пият ли или? И те пият, ама по-рядко, не е башката. Българите повече пият. Българите като има, за утре не мисля. За пълни гърло. За утре не мисля. Ма не е пълните. Внучката как се казва? Еленка. А тя също беше закъсала по едно време? Закъса сега, ама са ожени пак. Нещо ги беше това на полицията. Полицията, дето взели малко тело, откраднали малко. Откраднали тело? Тело. Развалили нещо. Ама не им направиха нищо. Ах, не му направя. Глубила ли как? Какво? Глубила ги. Кара ги в затвор 15 дена. Ако караш пътя добре, ще излезе на добре. Ако караш на крил, отива на крил. Челяк да не греши, не може. Като има грешка, има и грешка. Ти мислиш, че те искат тук да останат или в България ще живеят? Ще живеем в България. Аз съм дърт, ако умрат. Не ти, те, внуци. Те може да седат тук, не знам. Тук им е по-хубаво. Те ще си решат. Е, тук по-хубаво, по-лесно зайде лява. Лява по-лесно. Тук по-ептино. Може да е скъпо, ама като изкара, не ти тежи. Като изкараш. Ти преди изкарваше по, каза, 25-30 евро на ден. Сега колко изкарваш? По 20, по 30, по 20, по 30. Същото. А, сега намалено, не дават. Криза ли има? Какво има, не дават. А тук преди имаше и повече майче, художници, повече хора свираха на този площад. Пускаш и на площадката, сега ни пуста милицията. Страмота е било. Не дава. По-лошо стана? По-лошо. По-скъпо. Тук имаш и телефон във Франция? Да, сменил. Служба има. Тук с кой говориш с него? С внуците? С внуците и с байбите. Ако ти потрябва нещо, ако имаш нужда, се обаждаш. Ако имам зла. А някакви приятели тук намерили си? Няма, не съм. Възрата жена, не ми трябва. Тука а в България хората помагат ли? Помагат, ама тук са по-чувствителни. Тук са по? По-чувствителни, по-помагат. Тук са по-чувствителни хората? Да, по-съжаляват. Има човечина. В България по-няма. На дърта жена не обръщат внимание. Тук по-обръщат. Не може. Сега ще трябва да има избори някакви. Чува ли си? Сега скоро ще. Ама в България? В
България ще има. И тук ще има, и в България ще има. И тук ще има, и в България ще има. А ти ще гласуваш ли? Трябва да гласувам. За Уго, за Лошо. Ама решил ли си за кой да гласуваш или не? Не знам, аз ще питам до внуките. Аз къде покажа хортата? Унуката ще ми роди този месец, зато и отивам. Коя? На Еленка, нейната дъщеря. А Еленка на колко е години? 28. И тя има... Има дъщеря, първата дъщеря и ще роди сега този месец. Е, тя и зато ще отивам в България. Тя на колко години е родила? 16 години. И какво тя на 28 години ще стане баба? Тя съм жени от малка и дъщерята от малка. Сега ще варим в България да роди. Защото малолетна, трябва да се подпишем. Тя първи скина. Тя няма завършени 12. На 12 години ще роди. Тя път съвсем малка, бе? Малка, ма аз се слага у жените. Без да имаме амир. Уже. Нямаме амир, нямаме. А момчето, мъже на колко години? И той акран. Ма и той на 12-13. Долу. Е, къде живеят сега? Те са в Гърция. А в Гърция тя какво работи? Тя продаваше митици. Искаше да дойде във Франция, отиде в Гърция. Отиде в Гърция. Служени от София, от влак. А тя скачи във влака, намери момчето и намери, там... Намери, приказвали и заминават нататък. Майка му дойде наска. Плачу малко, дойде. Къд ни ще, на сила не може. Малка ни малка, що ми иска да служени, отиде. А тя учи ли преди това? Учиш ли? До кой клас? До 6. От вашето село има ли и други хора, които ходят по чужбина, като тебе, като дядо Велико да печелят? Много въдете. Но... Половинта село са. И защо няма работа на село? Няма работа. Тук са печели за един месец, са печели за една година. И те пари после ги харчат в България? Харчат, за бързо. Какво правят с теб? Тока да платят, водата да платят, дърва да вземат за зимата. Някой просе за зимата, пари от това. Даром някой дал ли ти е нещо? Никой нищо ми дал. Трябва да работиш, да печеш. Еленке, много си хубава, хубаво се облекла. Кажи нещо за себе си, за жените, за другите. Жените красят навсякъде. Без жена не може. Жените на масата, у юрганю, на уроку. Мъж без жена не може. Трябва да има жена. И в Бюргане да пипа малко, не може. Кръвна стока, дай даде Господи, трябва жена да има. А как мислиш, кои са по-силни сега в днешно време, жените или мъжете? Жените са по-силни и по-много. Жените вагони да парят, вагони. А мъжете скупо, няма мъж. От много години свириш на едно и също място. Тази голямата сграда, тя е много известна, знаеш ли каква е? Нали, билетека ще казвам. А щеше да се качваш на кулата, на Айфиловата кула. Качихте ли се с дядо Велико? Качваме се до половинта, не ни остави догоре да идем. Те са пишеш, тъй, стей, са пишеш днеска, са връщаш по другия ден. Другия ден се качваш? На час. 12 лева. По 12 лева? До половината? До половината се качваме и можаме нагоре. И не пускаме инженерите да ни стане. Трябва да работиш, трябва да бачкаш, да вземеш някой дел. Който ерба, пиде киба, който не, да седи гладен. Насякъде те. Трябва да се отвори, не учи от тази правда. Мислиш ли после да идваш отново на есен? До година може да дойда. Нищо не съзнае, може да дойда, кой където ще видна.